Детето, ударено от молния, остава в критично състояние. Резултатите от изследванията дават надежда. Стабилни са жизнените показатели към момента. Разказ от първо лице. Спасителите влезли в незаконния рудник за риска за собствения им живот. Ситуацията беше крайно рискована за всички, които участваха. Скандали, обиди, записи и обвинения за SMS-и от трибуната в парламента. В Германия второ денонощие продължава акцията по издирване на избягалата лъвица. 4 златни, 7 сребърни и 6 бронзови медала за България на Световната олимпиада по математика. Среща с отличниците прославили страната ни. Здравейте! Започват обедните новини на BTV. Аз съм Виктория Готева Димитрова. Продължава борбата за живота на 8-годишното дете, което беше поразено от мълния в Бургас. Състоянието му остава критично. Още от кореспондента ни Елеонора Дъбова. Здравей! Здравейте! Започваме с последната информация. След редица изследвания и направен скенер, от болницата заявиха, че детето няма поражение на главния мозък. Сега предстои под лекарско наблюдение да бъде извършен опит за бавно и плавно събуждане. Критична нощ за родителите на 8-годишното дете и лекарите, които се борят за живота му. Състоянието на момченцето все още е тежко и той е в медикаментозна кома. Благодарение на адекватните реанимационни действия, които са положили колегите от мултипрофилно спешно отделение на УМБАЛ Бургас и медикаментозната терапия, то е било интубирано веднага, възстановило е сърдечна дейност. Резултатите от изследванията за сега са обнадеждаващи. Няма данни за засягане на мозъка и предстоят опити за събуждане на детето. Стабилни са жизнените показатели към момента. Предстои да се извършат нови допълнителни образни изследвания. На този етап може да кажем само поражението, което е тип изгаряне в областта на седалището. 8-годишното дете е било с родителите си на плажа, когато го поразява мълния. Лошото е, че е станало след работно време на спасителите. Това става към 6:30. Ние докато бяхме тук, цял следобед имаше такъв проблем, че показваше, че ще има мълния, че ще има буря. Според старши спасителят Петър Русев, за да се предпазим от мълнии, когато сме на открито, трябва да заемем специална поза. Тази поза човек застава, има най-малка проводимост между цялото тяло и самата мълния. При грамотевична буря наистина трябва да се напусне плажа, а пък има хора, включително аз, които обожаваме да плуваме в морето. Само че главата ти е шамандура, която точно може да бъде нацелена от мълнията. Най-важно е да се окаже първа помощ на време. В случаите, когато няма съзнание, няма дишане, а има пулс, тогава се започва обдишване, отново се почиства дихателните пътища и се започва изкуствено дишане. Статистиката сочи, че 90% от хората, поразени от мълнии, оцеляват. Борбата на лекарите за живота на детето продължава. Елеонора Дъбова продължава да следи състоянието на детето. И днес в следобедните часове ще се развива купеста облачност. В районите около планините ще има валежи с грамотевици и условия за градушки. Остават в сила предупрежденията за горещо време в 13 области. Подробностите в прогнозата с Натали Трифонова. А сега за още един инцидент с дете. 8-годишно момче е в тежко състояние в интензивното отделение на Пирогов, след като е блъснато от 79-годишен шофьор на пешеходна пътека в Севлиево. Детето пресича заедно с баба си, която го прибрала от занималния, когато ги върхлите колата. Случката абсолютно нищо да се спомня. Сина ми само каза, че малкият е влачен 10 метра. Свидетел на инцидента помага и вади зачеснатото от колата дете. Туп и гледам един трактор за без спирачки, притекох се на помощ, то вече детето вече под колата. Бабата беше на друга страна. Направо. Някой вас разпита ли ви след инцидента? Не. Детето е тежко пострадало. Прието е в интензивното отделение на Пирогов с травма на белия дроб, но чак ден след катастрофата. Нужен е хеликоптер за такива случаи. Нали, говорим постоянно за златния час, който е много фатален понякога. Един хеликоптер би спасил детски живот. Възрастната жена е настанена в болницата в Севлиево.
с политравма, комбинирана травма. Има фрактура на дясната ръка. Утре най-вероятно по обяд ще бъде оперирана. От полицията не казват какви са причините за инцидента. Вход е досъдебно производство. Защо се позволява на 79 годишни шофьори да шофират? Да се провеждат периодични курсове. Дали са правоспособни зад волана с адекватни реакции? Пострадалото момченце е в съзнание, но състоянието му остава тежко. За БТВ новините от Севлиево, Марияна Трифонова. А петима българи с шанс за нов живот. Само за два дни лекарите от пет болници в страната с помощта на военния Спартан реализират две донорски ситуации. Гергана Венкова с подробностите. Здравей! Здравейте! Ситуациите стават възможни благодарение и на близките на 61-годишен мъж и на 50-годишна жена, за която всъщност ви разказахме вчера в новините. Припомням ви, тя изпада в мозъчна смърт, с чуждо гражданство е, постоянно пребиваваща в Германия. Здравните ни власти се свързват с близките и те дават незабавно съгласие за дарение на органите. По искане на Министерство на здравеопазването, военния самолет Спартан транспортира екипите на болница Александровска и Военно-медицинска академия до болница Света Марина във Варна, където всъщност е жената. Втората донорска ситуация е в болница Пирогов. Това допълват от информацията на Министерство на здравеопазването. И така, благодарение на дълги и безсънни нощи за лекарски екипи от пет болници, петима души са с шанс за нов живот. Двама души получават нови бъбреци тук в болница Александровска, две са трансплантациите на бъбреци в болница Лозенец и една на черен дроб в Военно-медицинска академия. Борбата за успешното възстановяване на реципиентите продължава, а от началото на годината донорските ситуации за страната стават общо 9, а трансплантациите 18. Гергана Венкова за животите, които ще бъдат спасени. Установено е наличие на метан в нерегламентирания рудник, където баща и син загинаха вчера вследствие на задушаване. Пред БТВ двамата спасители от дирекция аварийна помощ и превенция казаха, че рискът от свличане и затрупване е бил много голям. Мариан Томов и Любомир Георгиев разказват, че акцията е продължила 2 часа, а самите те са влизали с лични предпазни дихателни средства. Пътят към мястото на инцидента е затворен и се охранява с полиция. Реакцията беше много тежка, протече при много тежки условия за работа. Ситуацията беше крайно рискована за всички, които участваха в акцията. Опасността от наличието на газ и нестабилните стени около нас. Риска от свличане и затрупване. Ние слязахме почти веднага. Вече подготовката от неизвестно време, но сравнително бързо се събрахме. Пожар на сметището в Русе късно с нощи. Огънят избухва около 22 часа, а на място са изпратени 4 пожарни екипа, които за близо 2 часа овладяват огъня. Причините за инцидента се изясняват. Според фирмата, при разлагането на отпадъците, от тях се получава метан, който се е запалил. След потушаването на пламъците от фирмата оператор са запръстили мястото на пожара. Възможно е на оператора на депото да бъде наложена санкция. Политическите новини. Блокада за дневния ред в парламента. Споровете за това с какво се занимават депутатите прераснаха в скандали, обиди за СМС и записи. Ванина Неткова следи случващото се в Народното събрание. Добър ден! Добър ден от кулоарите на Народното събрание. Напрегнато е днес тук и то не заради задълбочени дебати по същество, а заради това, че повече от 2 часа и половина народните представители спореха как точно да бъде подредена програмата им за работа. Всичко започна, когато председателят на парламента Росен Желязков обяви, че вкарва 10 точки за днес. 10 ключови точки и сред тях са и решението за прекратяване на концесията на пристанище Росенец. Решението да изпратим 500 броя нетранспортни
транспортьора от страната ни към Украйна, както и промени в закона за съдебната власт. Тогава опозицията реагира и започна да предлага непрекъснато промяна на последователността на тези точки. Няколко пъти се стигаше до размяна на обвинения, няколко пъти народни представители от групата на БСП заставаха пред трибуната. Налагаше се и намеса на квесторите. Накрая депутатите започнаха все пак работа с промените в закона за съдебната власт, но в този момент тече председателски съвет, на който участват председателите на парламентарните групи и председателят на парламента Росен Желязков в търсене на изход от създалата се блокада. Но какво още стана в пленарната зала по-рано днес, нека да видим сега. 10 нови извънредни точки в петъчния пленарен ден вдигнаха градуса на напрежението. Освен ако не се очаква България да влезе в някакъв вид военни действия, да предлагате 10 точки при условията на изключителност, не може да го обосновете единствено с едно коалиционно споразумение. Колеги, ако ви има утре, да ги гласуваме половината утре, но вас няма да ви има утре. След като стана ясно, че ще се работи до късно, се появиха и още предложения. От Има такъв народ поискаха вътрешния министър да обясни защо жандармерия охранява Бойко Борисов. Тази изключителна точка за тази изключителна охрана, на тази изключителна жандармерия, на този изключителен футболист, каратист и от време на време депутат. Радостин Василев получи забележка заради обращението шарлатанин към Кирил Петков. Названието обозначава лица, които използват музикални, театрални, рекламни трикове, за да продават фалшиви лекарства по улиците. Обичайната им продуктова листа включва афродизиаци, опиати, стимуланти и елексин за безсмъртие. И от справките в тълковния речник към видеоклиповете. Нито глас за Певски. Става дума за българската държавност. Става дума за нашето бъдеще. За това как ще се развива България. Това е Христо Иванов. Нито глас за Певски, за да можем ние след това в парламента да гарантираме, че ще има управление. Не се чува ли? Господин Събрутев, моля ви без... Господин Събрутев, седнете си на дупето. Господин Събрутев, моля ви. Гласуваме процедура по допуск на... за господин Слави Трифонов. Да, колеги, видяхме, той изпраща едни СМС и вместо да праща СМС до чираците си, по-добре сам да дойде тук и сам да аргументира своите тези, включително и за първата брачна мощ. Включително и господин Доган да се разходи от Росенец, така и така ще му го взимате пристанището. След 2 часа спорове и няколко пренареждания дойде ред и на законите. Очаква се да бъде дълъг денят, защото депутатите приеха да работят до тогава, докато свършат всичките 10 точки, без значение как в крайна сметка ще ги подредят като последователност. Банина Неткова от парламента. Започна разширението на подземното газохранилище в Чирен. Проектът е на стойност 300 милиона евро и е от стратегическо значение за страната и региона. Маргарита Стефанова с подробностите. Добър ден! Добър ден. От тези 308 милиона евро, 78 милиона са от Европейския съюз като съфинансиране. Проектът е в 3 етапа. В момента това, което виждате зад мен, е изграждането на надземната част на разширяващото се газохранилище. Ще има и подземна част, която включва 10 сондажа, а после тези нови съоръжения ще бъдат включени към съществуващата мрежа на Булгартрансгаз. Най-важното, което ще се постигне, когато се реализира проектът, е сигурност на доставките, както за потребителите, така и за целия регион. А иначе по отношение на АЕЦ Козлодуй, енергийният министър, който беше тук и даде старт на реализацията на проекта, заяви, че до април следващата година пети блок на централата трябва да бъде зареден със свежо ядрено гориво. Изрази увереност, че компанията Westinghouse ще може да направи това, ще произведе касетите и ще ги лицензира. По отношение на концесията на пристанище Росенец, той заяви, че отговарящи за прекратяването всъщност са другите две министерства на икономиката и на транспорта и съобщенията, но той не се притеснява за доставките като потребител. Вижте повече по тази тема. По отношение на въпроси, свързани с как това би се отразило на всеки потребител и така нататък, аз силно се надявам да има, разбира се, запазване на чисто функционалността, оперативността на рафинерията. Там мисля, че има значително по-скоро други проблеми.
дори в това число и технологични. Не забравяйте, че сме на прага на достигане на дерогационните обеми от доставки на суров петрол. Тоест има решения, които са сериозни предизвикателства пред ръководството на рафинерията, но съм с впечатление, че те работят по това. Най-вероятно не би трябвало да се повлияе по никакъв начин пазара, както на дребно, така и на едро на горива. Да видим. Към войната срещу Украина. Нови руски удари в Одеска област. Украинските власти съобщиха, че е поразен зърнен терминал, а двама души са пострадали. В същото време от Белия дом потвърждават, че американските касетъчни боеприпаси вече се използват в контраофанзивата срещу руските сили. Изпращането им предизвика критики към Съединените щати и Украина, тъй като могат да представляват опасност за цивилното население в дългосрочен план. 100 държави по света са забранили използването им. Русия, Съединените щати и Украина не са сред тях. А вчера външните министри на Европейския съюз одобриха създаването на специален фонд за военна подкрепа за Украина на стойност 20 милиарда евро. Въпросът ще бъде подробно обсъден в края на август. Второ денонощие без следа от избягалата лавица в покрайнините на германската столица Берлин. Мащабната акция по издирването й продължава. 120 полицейски служители и професионални следотърсачи са по петите на хищника. Първият сигнал е подаден рано сутринта в четвъртък от двама души, които забелязват необичайна сцена. Животно, което прилича на лавица, преследва диво прасе по улица на по-малко от 5 км от Берлин. Все още не е ясно откъде може да е избягала лавицата. Полицията призова местните жители да останат по домовете си и да съобщят, ако имат информация за граждани, които отглеждат екзотични животни в района. Ново напрежение Скопие-София. Министерството на вътрешните работи в Северна Македония е изпратило до прокуратурата в Битоля сигнал срещу ръководството на художествено студио за деца, което посети България. Това е съобщил по време на инициативата си Отворен кабинет министърът на вътрешните работи на Република Северна Македония Оливер Спасовски информира БТА. Според македонските медии, деца са водени в България включително на срещи с български политици, между които и с президента Румен Радев. В началото на юли пред Народния театър 30 млади художници от Северна Македония и България рисуваха картина, изобразяваща мечтаното единство между Скопие и София. Свастики и други нацистки символи, както и надписи с език на омразата по фасадите на сгради в центъра на София. За това сигнализират наши зрители. По думите им, проблемът на улиците Цар Симеон и Сердика ескалира, а близкият фен-клуб на столичен отбор има пряка връзка с казуса. Екипите на столичния инспекторат ще почистят мястото. Вече има и нова програма за премахване на подобни надписи, дори и от частни сгради. Реакция срещу проявите на език на омразата и на държавния глава. Недопустимо е политическите различия да водят до език на омразата, обиди на етническа основа, ксенофобия или антисемитизъм. Това гласи позицията на президента Румен Радев. В нея пише още, че, цитирам, толерантността и взаимното уважение от векове са част от традициите на българското общество и издържаха и в най-мрачните години на Втората световна война, когато България спаси своята еврейска общност и не позволи нито един свой гражданин от еврейски произход да бъде депортиран в лагерите на смъртта. В съобщението от президентството не се уточнява в каква връзка е реакцията, но тя идва ден след като Организацията на евреите в България Шалом излезе с декларация и призив за ясна позиция срещу езика на омразата. Причината беше колаж с снимката на Соломон Паси, който се разпространява в телеграм канал с заглавие Възраждане. 17 медала за български математици от световното състезание в Южна Корея. Освен тях, първокласник става и абсолютен шампион, след като грабва и златната купа. Теодора Христова ни среща с малките големи отличници. 4 златни, 7 сребърни, 6 бронзови медала и една купа извоюваха българските деца на световното състезание по математика в Сеул. Отидох на състезанието, реших задачите, взех медал, благодарение на медала, взех купа с най-висок брой точки от състезанието. А формулата за създаване на математически шампиони е ясна. Първо трябва да им дадем възможност да се изявят, да
получат положителни емоции от състезанието и така едва и стремежа към знанието, който е константен. Освен решаване на задачи, Радослав от 9-ти клас подготви и проект, в който представя общото между българския символ розата и математиката. Нищо в природата не е случайно, има си формула за абсолютно всичко. Насякъде има математика, във всяко едно нещо, дори в цветята. Когато не награждаваха, много ни хареса. Бяха малко трудни задачите, ама грешихме всичките. Зад всички деца неотлъчно стоят техните родители. Това можем да правим за децата, да им даваме крила, за да летят. Те са един пример за нас и ние можем да се учим на смелост от децата. За BTV новините, Теодора Христова. Браво на децата! Това бяха по-важните новини до този час. Така се разделяме. Приятен ден!